Добър вечер или ден, няма никакво значение, здравейте, много ми приятно. Аз се намирам пред фермата и пред Иван и Андрей. Това тук е нашия лагер. Отказах се вече да ви снимам нашия лагер, защото той винаги изглежда по един и същи начин. Тук долу има чакъл, там има различни навес и тия тук бункерчета. Така че, в това отношение нямам какво да ви покажа. Красиво е тука. Вече, слава богу, мога да съм с къси ръка и съм доста зиморничев. Но, така, това беше един small talk от миналото. Сега, продължавам с нещо друго, което не знам какво е. Нинджа! Закачиш! Нинджа! Ей, се издай, че нинджа! Ей! Дядото го! Стигайте! Гледай как върши! Аз мога да се мърдам много раз сега! Яния, можеш и с***! Чакай си е глупост, брат! Не, бе, не са глупости, бе! То с*** няма вреда. Още е пълна няколко удара ме. Ето, 1 юни. 100% ще умим. Деня на детето. Това е малко пораснало, дете. Може би ако има реквизиция. О, лошо ми е. Не, бе, тегаво е, но няма възможно. Няма да ядем повече черната маска. Е, колко изяде? Не, 2-3. Животът зад фермата. Само онлайн на фермата BTV BG.